Всички имаме удоволствието да присъстваме на сватбеното тържество на Емил и Фани Накови. Кумуват Ерол и Асие Накови. За това от уважение към младите да ги посрещнем прави с аплодисменти, колеги Менделсон. Година е щастлив ден за вас като младоженци, защото днес е първият рожден ден на вашето семейство и отправяйки се заедно към първата обща тържествена трапеза, минете ръка за ръка от тази тридцетна дъга. Според поверието, дъгата носи щастие и всичко, което си пожелаеш под нея, се сбъдва. Бяла е дъгата, като бялата рокля на булката. Бяло и светло е в душата и днес. Бяла е и радостта, бяла е и искренността. Бъдете не само добри съпрузи, но и добри приятели. Това за едно семейство е по-трудно, но крайно необходимо. Дарете с искрени лъчи и хляба и леглото. Червена е дъгата като кръвта ви. Червен е и цвета на любовта. От нея кръвта на двама ви се слива, за да даде началото на ново поколение. Предайте му чрез вашата кръв и любов всичко истинско и вечно, всичко истинско и добро, което сте получили чрез кръвта на вашите родители. И нека децата ви волно растат под синята дъга, под мирното, родно, топло небе на страната ни. Изгрей, изгрей ясно слънце, но огрей двама млади, двама млади, влюбени, дето искат да се оженят, да се оженят, дом да създадат, шарени люлки да люлеят, древни дечица да милуват, да милуват, да добруват. Нали Пиреков, моми намале, не гради нова градина, ново цвете, не ми засявай, ново цвете, в нова градина. Ето, мале, дойде време, сватове дойдоха, цветето ти обрака, момата ти взеха. Ела се вие превива, мома се с баща и майка прощава. Прощавай, тате, прощавай, много съм те, тате, не съдила. Не съдила и ядове създавала, а ти с доброта ме даряваш. То днес съм, тате, тебе слушала, отутре цвекара ще слушам. Прощавай, мале, прощавай! И хвала тебе, дето си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. До сега бяхме на едно, а от сега друго ще става. Обяда ще да си обядвам с свекър и свекърва, с зълви и деври и по-стари търви. А ти, мале, цветето да ми поливаш. Заран с ситна русица, но обед с бистра водица, а вечер, мале, със сълзи. Прощавай, мале, прощавай, ама как се отделя жито от слама, тъй се отделя чедо от мама. Напред престъпяй, млада невесто, напред престъпяй, назад не гледай. На помени двори мъкви се вдигнат, едната се вдигне, другата пада. На момкови двори две слънца греят, едното залезе, другото изгрее. Може ли малко да дръпнете децата, извинявайте? Я излез, излез, майко Момкова, да си видиш какво добро иде. Добро иде, още по-добро води. Гълъб иде, гълъбица си води. Месец иде, деница води. Син иде, мале, снахица довежда. Кога расна, да порасна момчето ти, мале? Скоро беше на скутко държеше, скоро беше обжулено коляно, с целувки лекуваше, а сега млад мъж е станал.
от тебе се отделя, свой дом иска да създаде и своя огнище да има, и по сърце си избрал стопанка. Дай, мале, въгленче от твоето огнище на двамата, от майчиното сърце, с него огън да запалят. Вземи част от вечния огън на живота, млада невесто, и помни на този огън, мъжът ти премръзнали пръсти ще сгрее, на този огън детски пелени ще сушиш, този огън ще пали искри в очите и телата ви, част от него ти ще предадеш на снаха си, не позволявай дъжд да го гаси, пепел да го покрие. Огънят е вечен, но и хлябът е вечен. Затова вземи погачата, вземи погачата Монкова мале, която с много сълзи и радост си умесила. Захрани младите с цялък житейски опит, трудолюбие и живот. С много мед да им е сладък живота. Хайде сега и от страна на майката, на булката също, да бъдат захранени с много мед. Под ръчичка. А сега, нека да дадем пръстените. За нас виното от древни времена е било свещено. Затова сега бащите ще поднесат по глътка изкрящо вино. Вино от топлото небе и силата на нашата плодородна земя. Скъпи младоженци от бащината ръка. Погледнете се в очите. Погледнете се в очите. Чукнете ги и изпийте виното на екс. Чукнете чашите. Чукнете чашите и изпийте виното на екс. Аеди, аеди!
Сега ще ви помоля, така както сте, без да се обръщате назад, без да се обръщате назад, да хвърлите чашите през рамо, но нека да се отдръпнат малко децата. Без да се обръщате назад, хвърляте чашите през рамо, аз ще ви кажа. Раз, два, три! Нека всички незгоди и лоши помисли останат за гърба ви и погледна. Уважаеми гости, чашките наистина станаха на много парченца. Но точно колко са тези парченца, сега ще разберем. Затова ще помолим младоженците много бързо, само с един поглед да ги преброят. Хайде! Едно, две, три, стига! Стоп! Сега първо, нали, да попитаме булката. Ти колко парченца преброи? 15. Народът е казал, колкото са парченцата, толкова ще са момченцата. А сега да попитаме и Зета, ти колко парченца преброи? Обърни се сега да преброиш. Айде. Стоп. Колко преброи? Ами, обърни се и преброй. Колко преброи? Пет. Еми, пет момиченца. Значи пет момченца и пет момиченца. Супер! Сега ще ви помолим нали, от името на всичките ни гости да ни поднесете една хубава целувка. Мочива! Мочива! Аплодисменти! Ей, скромна работа, но нищо. Сега ще ви помоля да направим място и младоженица така да пренесе булката до масата. Малко, няма ли да може? Какво ще правим сега? Заради ръката. За ръчичка. Помни сега както ще я водиш за ръчичка, така цял живот да я водиш. За ръчичка. Ето е вашата маса. Менделсон, колеги. Тържество. В началото аз ви казах, че това семейство си има кръстници и това са Ерол и Асие Накови. Сега няма да се порежат, ще внимавате. Трябва да минат по пътя на младоженците, това е. На вас може да ви се иска да минете на чисто, ама цял живот трябва да бъдете с тях и да ги подкрепяте, дори когато има така проблеми, когато има щупени парчета, вие да помагате. Сега, момчета, застанете до кръстницата, отделете ги малко. Отделете малко кръстницата. Отделете я. Момичета, и вие застанете до кръстника, така хванете го под ръчичка малко, както репетирахме. Както репетирахме. Трябваше първо да мините. Така, сега ще посрещнем кръстничката с помощта на аплодисменти и ръченица, колеги. Посрещаме кръстницата. Добър вечер, здравей! Добър вечер! Как се чувстваш между тези момчета тази вечер? Хубав вятър има, не е много топло. Е, чудесно! Сега да попитаме кръстницата, ако иска нещо безалкохолно, едно уиски. Сега или по-късно? По-късно!
Добре, чудесно. Сега момчетата ще заведат кръстницата до тържествената маса с помощта на аплодисменти и отново ръченица. Да ви кажа, че младоженците са много важни, но кръстника винаги на сватбата е много така на почет. Здравей, кръстник! Здрасти! Как се чувстваш между тези прекрасни момичета? До 17 годишен. Е, подбрал съм ги точно, че да се чувстваш по-млад. Браво, супер! А, момичета, за какво ви ги дадох тези ветрила? Да усели вятър. А, така. Вятър му се прави на кръстника. Четки му се правят. Нали тъй? Няма да спират сега с вятъра. Няма да спираме с четките. Няма. Тая вечер само четки. И сега ще заведат тези прекрасни момичета. Кръстника до тържествената маса. До официалната маса. С помощта на аплодисменти и реченица. Пожелаваме ти приятно и щаваме на сватбата на тържество. Oh,
Хайде, нека да продължим това. Сади, сади, мама, варви, шушу, мама, завод.
какво срещаме. Shut up!
се регулира. Спасибо.
Ai, Paulão, que não vou cavar, não.
Добре, следуйте!
Ти си сурово и не ли чуеш
Hadi bir güzel borçlu gelsin onlar için.